спирачка, малко спирачка, за да не спираме. Съединител го пусни. Няма да спираме, просто намаляваме скоростта. Да могат да се изтеглят останалите. Разбираш ли? Да. Пусни гъста, не съм уши в тях. Далече стой. Така. Червения автомобил ще дава на заден. Пусни гъста, спирачка. Пусния. Превключи ся предавките. Бавно, бавно, бавно. Бавно. То ти прави. Иска да го изчакаш. Айде, пускай леко. Трябва да гледаш насякъде, насякъде. Айде, втора. Продължаваме направо, тук си оставаме в средната лента. Запомнила си, нали? Да. Тук беше така. Точно, точно. Няма да стане работата. Пускай леко. Бавно тук на пешеходната пътека. Гледай в двете посоки, вляво и вдясно, да няма хора. Малко по-вляво. За да спазиш странична дистанция с спрелите автомобили. Ако някой отвори врата, да си далече от него. Независимо, че настъпваш линията. Сещаш ли се? Да. Защото те принуждават. Спряли са неправилно. По-бавно карай и реагири по-навреме, защото много рязко спираме. Айде, втора, пусни гъста ся. Гледай, пешеход си има леко спирачка. Има една жена тук вляво. Айде, първа пак. Пускай плавно. Ще завием наляво на кръстовището. Оставаме в лявата лента. Да. Дай сигнал. Вътрешен кръг. Да. И гледай в ляво сега. Значи, щом автомобилите, където идват там отляво, стоят в... Значи съм аз. Сега, то трябва да го изчакаш. Да. Щом са там в лява лента, значи Да, влиза да в ги кръговото. изчакам, Щом да. са в дясна, продължават направо или завиват надясно. По това се ориентираш. На първа ли си? Пежото също завива. Ай, сега си ти, защото то го блокира червения. Ти си. Влизай. Изпусни съединител. Пали. На първа си, да. Айде сега, пускай малко газ. Пускай леко. Давай, давай, давай. Влизаме. Влизай в кръговото. Айде, втора. Аз насам ли трябваше? Да, или точно трябваше тук. да продължа? Точно. Внимавай човека с каскета.
Тук наляво. Продължаваме направо. Сега стоим в лявата лента. Виждаш ли маркировка? Да, пак... Пусни гъста и гледай пак така в ляво. Намали леко. Съединител не трябва да го натискаш. Пусни го. Щехме да минем. Първа. Сега малко вдясно мини. Ето, трябва да ги изчакаме тези сега. Айде, върти дясно плана, вдясно. Бавно, не бързай с гъста. Не бързай, има коли. Айде, пускай пак леко. Днес на движението е много голямо. Цъкни сега 10 мигач за излизане. Пусни гъста. Много газ даваш. Айде, давай сега. Втора? Да, сега втора. Като интензивно движение и трафик ще караш малко по-внимателно, няма да даваш много газ и ще задържаш малко повече съединител. Автомобил да не се засилва, разбираш ли? Да. На кръстовището ще завием наляво. Подай сигнал и оставаме до осовата линия. Отпусни сягъста малко спирачка, намали скоростта. Намали. Се наложи да спираме след пешеходната пътека, защото в момента е зелено. Още напред, още. Пред малко, отпред. Стига толкова. Така. От тук оставаме. Гледай автомобилите и пешеходци да няма вляво. И след сивия смения. Тръгваме леко, дай малко газ. Пешеходци няма. Добре. Бавничко тук, бавно на втора. Движение има. Ще спираме ли? Да. Добре, ама чакай да видим къде трябва да завием. Надясно и тогава. Че тук няма как да спрем. Колко секунди остават? 6. 5, 4. Ще мине. Сега тук нека и ще спрем вдясно. Цъкни 10 мигач, огледало. Заобиколито. Там по-надолу ще спрем за престой. Тук цъкни 10 мигач. Качим тук. Пусни на мен, пусни спирачка.